Здравейте на всички и добре дошли в едно ново видео, където днес ще продължим играта Minecraft The Broken Script. Да, хора, ако това ви хареса, се надявам, че ще ви хареса, оставете по един лайк, абонирайте се за канала и нека просто започваме с това видео. Че просто трябва да продължим. Тук сме. Чакайте. Клавиатурата не ми е пусната. Съжалявам. Добре. Това, което трябва да правим е да съберем дърво и също да съберем айрон и кол, накратко. Така че сега ще трябва да ходим в... Добре. Сега ще трябва да ходим в мини. Може тази. Я да видим. О, мага. Това не иска да го прави. Чакай да се върнем повърхността. Малко. Това беше не хубаво. Кол. Куда ще там айрон? Да. Но другаде не виждам нищо. Добре. Сега ще се върнем. И мисля да си направя огнище. Вече ми да се направя на огнище. Обаче не съм трябва логове. Не планкове, логове. Съжаление. Тия отвратителен мод. То хубавото е, че съм се направил базата, където се вижда навсякъде, а не всичко да е дървета. И също така ще правя и VR видеа. Нали, по-напред ще правя VR видеа. Нали, ще играем заедно. Чакай сега. Май беше. Как беше? Не. Май спомням. Бе. Беше мисля, че така и така. Да, ето. Добре, направихме си огнище. Сега просто някакво ще го сложим. Ето тук мисля. Ето тук. Да, супер е. Добре. Сега и мисля си направя... чакайте. Чай не е така. Е, супер. Става нощ. Добре. Бе, супер е сега. Всичко е наред. Само звуците не е наред. Да. Сега ще отида да акам. Просто ще където
3, 2, 1. Просто чуя хора, мога да си направя някъде ферма, за да не трябва да отимтим за храна. Ей, тук може би ще. Да, е тук. Тъй, че аре сега да почнем. От сега да почваме. Добре, все още не е нощ, така че ще направим те. Тук му имаме за една лопата. Те. Добре. Да спим. И да отиваме да съберем дърт. Хайде, нека да ходим. Ето. Даже едно нещо ще направя. Сега, докато вече мога виждам всичко, ще слуша субтитри. Ти къде обаче са? Ето някъде бяха. Или не? Контрол ли беше? Не. Accessibility settings. Narrator, off. Ето, show subtitles. Без да искам. Мисля, че овцата ме гледаш. Така беше застанала, че се едно ме гледаш. Да си. Чакай, ако сега намеря село, просто тук всичките работи ще си ги махна. И ще си ги оставя в селото. И там ще се открадна просто някаква къща. Защото наистина мен хични ми са седите сам. Искам да намеря. Така че нека да експлорнем малко. И ако намерим село, там ще се поместим. Така че... Нека да потърсим. Едно нещо. Днеска стана. Бях навънка. И изведнъж просто... Нали, искал да играя баскетбол с приятели си. И просто изведнъж те започнаха много тежко да се обясняват. Че, нали, казаха ми, аз не мога да играя и такива работи. Ама на мен хич не ми покажеше, защото аз знам, че мога да играя. Защото те не играха правилно. Те само се бутаха и после... О, не. Пак ми е такъв екрана. Ужас. Но иначе те не могаха хич да играят, просто се обясняха, че се едно аз не мога. Не знам защо. Наистина. Нищо. Още. Къде е селото, бе? Защото тук има цикви, ама не знам на къде е селото. Стигам към нормален байм. Искам да намеря селото. Там ще ми е единственото свободно място на това. Аз стои в момента търся за селото. Надико ще е тъпото. Ще трябва да се връщам да си взема нещата. Трябваше да си ги взема и след това да тръгна. Нищо. Обаче все още не съм намерил. Да не е насам. Да е тук се заси. Може да е тук. Чакай да видим. И не, тук е тази отвратителната гора.
селото никъде. Което е много лошо. Плано в момента си не се обръщам в къщата. Тя може да е насам. Тя може да е там. Ще тръгна на там. О, добре. Ще тръгна този път, мисля да се върна в къщата си, да взема всичките работи. Къщата няма за какво да труша, то едва е нещо. То е една супер мини къщичката, да. Така че няма за какво да труша. Просто ще си взема там честовете, местовете, всяките работи. Леглото естествено и ще тръгна на някъде. Може би на там. Може би на там е селото, не знам. Защото може оттам да са тръгнали тиквите и насам. Защото там също има тикви. Добре, тук сме. Не му е страх, ама просто звука е толкова шумно. Аз за това се страхувам, защото шума е отвратителен просто. Чух нещо. Да тръгваме. Чайте едно нещо такова. Искам да си дигна брайтнеса на макс. Се надявам, че ще ми върнат рендър дистанса. Защото преди играх един друг The Broken Script, който беше копирано на версия и можеше рендър дистанса да се го връщаш. Ама тук вече в истинската да не е така. Между другото едно нещо. Ако се чутуете защо така някой път казвам грешно думите, то е защото тези слушалки, които ползвам, и те имат един такъв като делей. Накратко по-късно се чуват думите. И просто не мога да такова. Сега ако тръгна на... Чакай малко, ще се направим на лодка. И сега ще тръгна насам. Не. Добре, имало е още един остров. Сега ще продължим насам. Тъпто е, че враговете след малко ще не се свърши. И иначе сега докато ги играх и просто ти се обясняват много и аз просто им казвам да спра да се обясняват и те просто казват няма да спрем. И аз просто тогава си тръгнах и те не спират само да му обиждат. Просто не знам защо така правят. Наистина е много мъдрено. Не знам защо така искаха да обиждат, но тяхна работа.
кога ще ми върнат рендър дистанса, бах. Кога ще ми го върнат? Знаете ли какво? Ей, тук ще останем за малко, докато не ми върнат рендър дистанса, защото искам да виждам нещо. Чакайте малко. Буквално нищо не става, не. Това е накратко от мода, съжаление. Ете, не. Че ме стресна, добре. Върнахме го, да, добре. Нищо не виждам. Село не виждам. Проблемът е, че не знам дали насам или някъде другаде. Да спим. Никакво село не виждам, значи може би ще е наляво. Мислите ли? Защото аз така мисля. Чакай да продължим още малко насам. Ако намерим джунгла или нещо, значи не е насам. Значи може да е надясно също. Това отвънка. Чуш като няма някаква музичка, ама то е отвънка. По-като и ви би трябвало да се го чули. Се надявам да. Тикви. Значи би трябвало да е насам. Майко мила. Ужас. Ти не знаете колко шумно беше, човек. Ти беше отвратително. Майко. Но това, което казах... Не... Добре. Само се чуете защо така застанах на едно място. Защото просто това ми изглежда като на един друг свят, като правех. Не знам дали същия сид... Би трябвало да не е, обаче също място е, така по същия начин изглежда. Би трябвало да не е същия сид. В смисъл, няма как да е. Почвах изцяло нов. Разписа там да е човек. Ужас. Защото играх на едно друго... Не е същия. Там е изцяло друг вайма. Джунгла.
Майк, че има стрес на човек. Ужас. Просто изведнъж нещо от дрррр. Това е селото! Йес! Намерихме го, спасението ни. О, добре. О, бутилчето. О, не! Ох. Никам ходим към селото. О, ти ще отвратително видео да обработвам, но ще трябва. Ето го. Ти го защитиш, защото тук нямаше никакви къщи. Ето го. Даже не е изглеждащо село. Даже доста готино изглежда. Мъничко, ама пак е супер. В смисъл, пак си село, естествено. Тук си има и мини пещера. Добре. Супер. Ми харесва. Ето го Iron Golem е там чак горе. Мисля, не знам, може би ще открадна... Не, няма да открадам къщата на вилиджерите. Може е тук или някъде там горе да се направя на къща. И чакай да тръгнем насам да видим там кой има. По-скоро да запътя. Чувам паяк. Те. Сега че... е там също от селото. Не знам, не е зле, че поне е село, ама... Много странно място е. Нищо е, ще се направим към базичка. Ще спрем ли? Мислите ли? Не знам, няма да искам, Реали. Добре, успех. Знаете какво? Тук ще си правим къща, ама мисля тук да бъде този епизод. Надявам се да ви харесало. Това беше стряскащо, наистина. Беше отвратително. Твърде много се случи. Добре, хора. Ако това ви е харесало, оставете ви по един лайк, абонирайте се за канала. И да, хора, довиждане.